Мини влог от деня, в който ми извадиха първия мадрец. Разбира се, точно днес ще ми излязат пъпки около устата. Часът ми е чак от 3:30 и до тогава си бях на работа и на лекции. Първо си гримирах, после си оправих косата, сложих си бижута. След това, разбира се, парфюм. И ето го финалният аутфит, ако можете да видите нещо в тъмното. Навън беше минус 3 градуса. Ето виждате как беше замръзнало стъклото на колата. Тук пътуваме и ето ме вече на работа. След това се отбих в мола, случайно влязох в Бершка и видях, че има страхотно намаление. Почти всичко беше по 25 лева, а нещата бяха доста хубави. Не, че нещо ми трябва, но все пак реших да пробвам. Ето тази жилетка, тип прегърни ме, само че не ми хареса как ми седи. Този пуловер, който беше доста широк за мен, а този беше много мек, само че аз вече имам подобен. Тази рокля беше супер яка, само че нещо, това деколте не ми допадна. И я оставих. Все пак нищо не си купих от Бершка, но се запътих към Дъглас, където беше и моята цел. Мислех да си купя това Sol de Janeiro 7.6, само че нещо не ми хареса аромата и като цяло нищо в Дъглас не ми харесваше как мирише, а имах ваучер за 10 евро и трябваше да го изхабя. Минаха 5 минути, аромата се промени и реших, че ми харесва и ще си го купя. В оставащите ми 15 минути преди да отида на лекция, реших, че ще седна в Коста и малко ще получа. Като никога бях доста на време за лекция, само че бях само за 1 час и си тръгнах. Трябваше да се прибера малко по-рано, за да имам време да си почина и да обядвам, тъй като ми казаха, че не трябва да съм гладна. Навън духаше ледено студен вятър, само че трябваше да оцелея по някакъв начин, защото ми предстои нещо още по-страшно. Прибрах се, котето ме посрещна. Обядвах мусака, само че нямаше как да минем без сладко и затова изядох една мини пълничка, няколко бомбони и бисквити. И ето вече пристигнахме пред клиниката, където ми дадоха да попълвам някакви неща, т.е. да се съглася, че ще ме боли. Почаках половин час и вече стана време за влизане. Както знаете, не се снима в операционна, затова ще се насладите на тези кадри. Като цяло аз дори не знаех, че това се води операция и беше доста ново за мен. Облякоха ме, чувствах се доста налепо, но за 10 минути извадиха зъба. Дори мама се очуди, че се връщам по-рано, платихме и всичко е добре, когато завършва добре. Тук гледам дали имам отток, но не забелязвам. След 2 часа започна нещо да ме боли, пих един аулин и всичко беше наред. Прекарах си вечерта в гледане на филми и си почивах. И извода от цялата тази история, хора, е, че не трябва да слушате какво ви казват хората. Може да боли, може да не боли, но ще оцелеете. Щом аз оцелях, всичко е възможно. Това е. Чао!